Ето го и минималният ти план за успех. 3 тренировки в седмицата, по 40-50 минути. Белтъчини и зеленчуци за всяко хранене, 7 часа сън, поне 5 дни в седмица. И това е минимумът. Всичко останало би било бонус. В заключение искам да споделя една мисъл, която често казвам и на хората, които идват да тренират в залата, когато стане въпрос за мотивация, за дисциплина, за желание, за, както казват на Запад, драйв или някакъв вид стремеж. Когато яйцето се чупи отвътре, се ражда живот. Когато се чупи отвън, умира живот. Така че не чакайте тялото ви да ви предаде или да се счупи под напора на следващото посещение при доктора. Бъдете мотивирани от самите себе си, постигнете една малка цел, един малък навик, който да изградите и постепенно надграждате върху него още един и още един, така че да създадете цяла система. Има достатъчно време и ние много често надценяваме нещата, които може да направим за един ден и подценяваме твърде много това, което може да осъществим за една година.